Днес ще говорим за налягане и за закон на Паскал. В този урок ще се научите да описвате общите свойства на течностите и газовете, да формулирате закона на Паскал и да намирате неговото приложение при действието на хидравличните машини. Да си припомним първо какво знаете за налягане. Налягането е сила на натиск, действаща върху единица площ. Формулата за налягане е, че налягането, което отбелязваме с буквата P, е равно на силата F върху площта S. Съответно, налягането зависи от силата, с която се упражнява натиск върху тялото и от площа. Колкото е по-голяма силата, толкова е по-голямо налягането и обратно, колкото е по-голяма площа, толкова е по-малко налягането. В видеото виждате как острият перон се забива леко в дъската под действието на натиска на чука, докато тъпата част на перона няма как да се забие. Единицата за налягане е паскал. Налягането е 1 паскал, когато на площ 1 квадратен метър действа сила от 1 ньютон. Или 1 паскал е равно на 1 ньютон върху 1 квадратен метър. И така започваме с новия урок. Първото, което ще разгледаме е общите свойства на течностите и газовете. Течностите и газовете, за разлика от твърдите тела, нямат собствена форма. Те заемат формата на съда, в който са поставени. Течностите трудно се свиват и разширяват и затова за тях казваме, че имат собствен обем. Те се стичат на дъното на съда и свободната им повърхност е винаги хоризонтална. Газовете лесно се свиват
разкриват и разширяват и запълват целия обем на съда. Те обаче нямат свободна повърхност. Течностите и газовете създават налягане, тъй като действат на поставените в тях тела с сили на натиск, които винаги са перпендикулярни на повърхността на тялото. Френският физик Блез Паскал изучава предаването на налягане в течности и газове и открива закон, който днес носи неговото име. За тази цел той използва метална сфера с отвори по повърхността, която е напълнена с вода и е свързана към бутална помпа. При натиск върху буталото струи и вода изтичат перпендикулярно на сферата от всички нейни отвори, а не само от тези, които са срещу помпата. От този опит можем да направим извода, че създаването от помпата налягане се предава не само по посоката на силата на натиска, а във всички посоки. От тук и законът на Паскал гласи, че налягането на течности и газове се предава равномерно във всички посоки. На закона на Паскал се основава действието на хидравличните машини. Основните части на такава машина са два свързани стърба цилиндъра с различни диаметри, които са запълнени с течност и са затворени с подвижни бутала. Върху малкото бутало с площ S1 се прилага сила F1, която създава налягане P равно на силата F1 върху площта S1. Съгласно закона на Паскал, това налягане се предава без изменение във всички точки на течността и върху голямото бутало с площ S2. Течността действа на голямото бутало с сила на натиск F2 равно на произведение от налягането по площта S2. Замесваме това налягане F1 върху S1 и получаваме, че силата, която се получава върху голямото бутало на хидравличната машина F2, е равна на съотношението между площите на буталата S2 върху S1 по силата на първото бутало F1. Тъй като площа S2 на голямото бутало е многократно по-голяма от площа S1 на малкото бутало, с хидравличната машина се печели сила. В резултат на действието на малка сила F1 възниква много по-голяма сила F2, която повдига някакъв товар, може да бъде зъболекарски стол с пациент, фризьорски стол, може да бъде хидравличен крик да повдигне цял автомобил. И по този принцип работят хидравличните кранове, хидравличните асансьори, хидравличните платформи и други устройства.
Една от важните приложения на хидравличните машини е за хидравличните спирачки на автомобилите. Благодарение на тях, когато водачът натисне спирачния подал, буталото на главния цилиндър задейства на спирачната течност със сила на натиск и създава налягане, което съгласно закона на Паскал се предава на цялата течност и на всички други бутала. Буталата към барабанните спирачки действат със сили и разтварят спирачните челюсти, накладките се притискат към спирачния барабан. Възникват сили на триене, които прекратяват въртенето на барабана и на цялото колело. Буталата на дисковите спирачки също притискат друг вид накладки към стоманен диск и силите на триене прекратяват въртенето му. Това беше предвиденото по учебната програма, с което трябваше да ви запознае за налягане и закона на Паскал. За домашна работа, задача първа, втора и четвърта. Очаквам вашите домашни.